това е голямо животно. Дем пуска ванта са, да го вървиш напред. Гледай къде съм показал, до лявата ще мандура. Да, нататък отива. Отгоре. Дръж, няма слава. Няма да върваш назад напред, само е така и после върваш и пак се обърнеш. Без да върваш напред назад. Та ще обърне, няма къде да иде. Ще обърне, бе. Да. Няма назад, не, само с пръта обирай. Само с пръта обирай така и... Няма кой да го сменя, това с него риба. Това е удоволствието. Къде иде? Не знам дали има, виж къде. Виж къде е горе седи. Да, горе. Горе седи. Горе до шамандурата. Да, е там до шамандурата, е горе до последното. Това е чудовище, по-минало. Много голямо е, да. Дем пуска аванта повече, няма да му пускаш аванс. Не, аванс не. Събирай го. Не стага. Не. Не, той подар да си бъде да вземе. Само е така напълш и... Де мърда ти, само с Ти не мърда само с пръчката, коле. Така, давай. Давай. Айде! Така, се обърне, няма къде да иде. Чакай, задръж малко. Сега къдем да ти изправя пръта, като пуска, тогава събере. Да, така. Голям хайван. Голям. Се предалява, къде ще Тя иде. се предадева. Тихо, че като види брега, знаеш колко предаване ще даде. Е, за пак ще рече бзззз. Той като гледам бама си на таван, се направи пляс. Какво виждаш? Аз нищо не виждам. Ва, ти знаеш, какво ти трябва да виждаш? Аз така малко да прекърпя. Така без да мърдаш отзад напред. Ще излезе, ма няма къде да иде. Това е. Кой каза, закачи са в драките, ли? Той така бъде, като му направи удари, кадем ти на драките. Той като това го закачи някъде. Го закачи, бе, чак. Такова чудовище да излезе. Той не знам дали долезе малко насам да бъде. Яла, сега завърти. Дай назаре малко ти. Ти го караш към мене, аз няма да го гоня. Иду е по-малко насам. Кой това е да там дед бъде? Параходите захранват. Това трябва да е вече тук някъде, бе. На сер. Много взема вас. Взема, ама... Задръж го малко да се... Отпуска. Дърпай, като дърпай. Жумалева. Ама така ще мине през всички завърици. Ей, там на носа отива. Още нататък, коле. Още нататък отива. Тръгна пак, майка. Окей, това стане 3 пъти по-голямо. Дале. Обади се на Андро да донесе един кеп голяма. На, това е на дечо и аз на Андро. Има една канда са прас и си често удари го първо. Да. Още нататък. Да, бе, ама да ги опуста. Няма нищо. Извади табелите. Вари го там направо, да. Майка ти да. Пак тръгнала. Не бе, да твърда зима, бе. Пак тръгнала. Да не иди в драките, бе. Няма къде да иде. Тегни леко аванс. Няма, той само дръж го сега е така напънат само. Е, там е някъде. Е там е. Е там, е там. Е там. Чих, е там. Той вари така към брега. Ти го караш към мене, аз седя на едно място. Гледай си кордата във водата къде вари. Нищо не виждам, ще ви гледам така. Няма само с варицата, коле. Где хори с Назаре? Е така...
Накъде отиде? Къде? Това амур, бе. Амур. Чех точно пред тебе трябва да е. Айде! Много е голямо, къде отива с този кеп? Стига. Над 15 кг е, да. Сом, бе. Ще бахне го там. С кепа не мога гребнеш, чех. Давай, викай някой да такова. Спирам го да... Пак го задам да закъда.